Здравейте, аз съм Браимир Илиев и в последно време виждам, че известните ютубъри качват "Не се оригвай" челендж. И да, сега и аз ще опитам. И днес ще се опитам да се оригна ето така. Естествено ще пием без чашки, защото чашите са за слабаци. 1, 2, 3. Изпих толкова малко, а вече ми се оригва. Не мислех, че ще е толкова трудно. Но ще се опитам да успея. Мамка му става ми супер тежко на корема. Просто не можах да се сдържа. Но все пак ще се опитам да допия другото без да се оригвам. Щом толкова малко се получи такава оригня, не знам какво ще стане от повече. Сега ще почина малко и ще продължа. Ще махна етикета, за да се вижда колко е колата. Пак ми идва да се оригна, но няма да го направя. Вижте колко малко кола е, а вече ми става супер гадно. Не мога, просто вече не мога. Толкова е трудно. Ще опитам трети път да изпия всичко това. И не знам. Това ще е последния опит, защото е супер гадно. Сега наистина ще се опитам да изпия ето това. Малко повече от половината е. Но мисля, че с чаши би било много по-трудно. Добре, за сега нищо. Не, хора, не мога, тук свършва моя челендж. И да, това беше всичко от мен. Съжалявам, че не можах да изпълня челенджа както трябва, но просто не знам как някой може да изпие цяло шише кола без да се оригне. Ще ви помоля да не го правите, защото няма нищо яко в това. Единственото чувство е, че адски много те боли корема, мен още ме боли. Да, не можах да изпълня челенджа както трябва, но пак мисля, че това бяха две от най-добрите оригвания за България за сега. Това беше всичко от мен и чао! The bass and the tweeters make the speakers go to war. The mighty trumpet.